Несправедлив анализ на ситуацията, като за пръв път в този доклад се появяват остри забележки към работа на Министерство на вътрешните работи. В този управленски период имам предвид, най-вече по отношение на събирането на доказателства, разследването, координацията вътре и с прокуратурата. Очевидно Европейската комисия разбира, че не може само съда да е вечния виновник. Подготовката на кадрите, обезпечаването, обучението са съществени недостатъци, които водят до некачествени доказателства, респективно, в крайна сметка и оправдателни присъди. В доклада много също е отделено достатъчно място на борбата с корупцията. Очевидно БОРКОР като мероприятие не дава все още тези резултати, които се очакват. Достатъчно време измина и там се очаква много повече. Дали сте чели един и същ доклад с ГЕРБ, защото те са много доволни и смятат, че е конструктивен? Предполагам, че позицията на управляващите ще бъде радост. Само още нещо. Самия факт, че не се коментира въпроса за премахване на механизма, е достатъчно показателен. Няма да се спирам на въпроса за обществените поръчки, за корупцията по високите етажи, все теми, които намират широко отражение в този доклад в критичен контекст. От ГЕРБ заявиха, че в този доклад за първи път не се споменават и тези, така не се обвързват забележките с присъединяването на България към Шенген. Никога в докладите не е имало пряко обвързване. Ако в предварителния доклад имаше темата граница, тя тук е изпаднала, но обвързването на двата механизма стана тогава, когато България беше отложена за Шенген. И в нито един доклад до сега не е споменавано пряко връзката. Очевидно на политическо равнище е постигнато в този доклад да не се обвързва пряко. Но това, което ще се постигне с страните членки на политическо равнище, ще видим по-късно. Видяхме как се отложи членството ни в Шенген. Това е най-негативният доклад, който страната ни е получава? Да, най-обширен, най-негативен. И ако в предишните доклади се имаха окуражаващ характер, то този е доста по-обективен и реално акцентира върху съществуващите проблеми, най-вече в правоприлагането. Холандските депутати казаха, че именно този доклад на Европейската комисия ще решава за тяхното политическо решение за нашето членство в Шенген. Тази връзка може да сме притеснени. Нека да видим техния прочит. Нека не забравяме, че правителството е длъжник в политическите действия по обвързването на този доклад по PVM с процеса Шенген. Самия факт на такива изявления показва колко е състоятелно твърдението, че няма обвързване между двата механизма. Вчера вие говорите за това, че в доклада е посочена и политическа корупция предвид наближаващите избори. Какви констатации има в доклада на Европейската комисия относно схема за купуване на гласове? Чак такива детайли Европейската комисия не изпада. Аз идвам от среща с мисията на ОССЕ за следващите избори. Това също е в вниманието на наблюдателите отвън. Сигналите са, че Европа е изключително критична към този процес. Но темата изборната е много по-широка и ще имаме време да я коментираме в предстоящите месеци.